И здравейте хора, вие относите с Ради Студио, аз съм Ради. Трети. Тук ще ставим цвети на ширана с нея, както виждате, вече съм 4188 купи. Аз съм Имаме 606. 20 голера ето тук и ще вземем франк, а сестра ми е 672 купи, 11 голера има. И сега между другото тя сбира за роботчето. Хайде да почваме. Някога вече ме е страх да играм с тия бролери, бе. Те всичките са вече почти, те всичките са над 10 ранг, а па роботчето ми е в ранг сами 18 ранг, а робота ми е 18 и ми взима по 5 купи, ако загубя. А от 22 ще взима по 8 купички. Така че подкопен бит, умирайте. Ето е, какво да ви кажа, аз съм пълно прове хора. Кога станахме шоудаун, бе, брат? Не знам. Още толкова. О, тук колко супер палага има. Пъже за Мики. Чека, че не знам. Ето, какво да ви кажа, аз съм си пълно прове хора. Хайде и то с една 17. Ето ще е нека бе. Сега ще видим една мъка голема, ако загубим. Дай да се радва толкова, бе. Те, какво ти покрай, цъкай. Толкова се радва, че 17. Изплатила съм се. Джералич. Минета. То София. Приятели, Оставете лайк и се абонирайте за канала. И се абонирайте за Цветелина, Владославова, Емил. Какво стара, бе, бате? Не знам. Аз трябва за минус 2 купи. Да, аз съм минус 4. 2 купи. Ме да взем поне покото. Колко си са? И 25. Чакай да сменим. 7,25. Чакай да видим някой да сменим. Ето. На него прибото или колто. Код. Дето код. Хайде, старахме. Код. Хора, след 2 дена, който игра Brawl Stars, на лайк на това видео да се абонира за канал с камбанката. Между другото, след 2 дена ще се отвори мегапика, така че който игра Brawl Stars да напълни мегапика, да покроя група хора и да го пълните хора. Аз между другото са за 6-7 път ще игра с покото. Аз с Поко не съм много добре запознат. И аз не съм с този. Аз първи път му игра. Бри! Я викам път, че те убиха, мъчи. Не. Те убиха. Няма как не ме уби. Добре, бе, да, бе, направо. Можат. Има и по-силни. Това много памя, бе, бате. Бей, тук някакви малки паразитчета ми идват. Им пълм един плесник. Една китара ще им удариме. Дай, ти си с пистолетите, момичето ми. Ти си с пистолетите ми, ти си с пистолетите. Карал, мъртъв си момчека, ма карал, направо ще ти изпотрепяме. Мъртъв е. От мен и теб. То полко човек за нищо не става. Вземи звук. Аз съм че сто. Ти кой гър ми пиратки, бе? Не знам, аз съм. Ухалето, я виж. Кой е ухале? Не, ухалето се парали. Кой е номер? Не знам кой е. Да. Как се парали? Звънят. Ще вземеме. Таби. А да взимаме. Приятели, аз. Взимаме Дана майка. Приятели, Ако не съм хора. така. Хора, ако не съм аз да и правя копието. И аз съм. И аз ти помагам, нека ти.
Ще да си угасим това. И ти така ще помагаш тук. Тя имаше избор да избира между Тана Майки или роботчето и тя взе робота, защото той е по-добър, бе, хора. Убиха я, горкичката Цвети. Приятели, спокойно, тя така ще се върне. Цвет 7, 6, 5. 4. Да, ма глед как хвърля пиратката Джак се ухилил човек. Дай тарки трепев. Мори! Убиха, бе. Бери, бе, човек. У нас е селкове, убиха я. У нас е селкове, хора, село... Не знам какво да ви кажа, ти се смея, ама айде и кай си са самичка. Ама съм пошъл да играм. Те ако щеш, мога да ме наблюдаваш да видиш, ако щеш ми века. Наблюдава да е тук. Ето, но сам излизаш, че ме гледаш. Мортис уби тоя Баглито. Хората... И двама човека ме гледат. И камерес. Кой? И се веде да знам, още някой ме гледа. Какво стана, бе? Колт, мъртъв си. Колт, мъртъв си. Колт, мъртъв си. Колт. Оставаме шоудаун след малко. Ма ти бега от този. Какво ми пука, бе? Не знам какъв е. Дарал. И аз пиям то. Той е слаб. Той е слаб. Какво ти казвам, бе, човек? Ева, ако убих, ще останахме шоудаун. Срещу Мортис. Срещу Мортис е бирки. Сцепих го, човек. Направих на кайма. Айде да се края на екрана. Ти пак мога ме гледаш. Не искам. Ако ти миш, не, тук не се гледа, виж. Не искам да гледам. Ако щеш, аз започна. Ако щеш, и аз си играм. И я играем с това. Айде, Джеси, мъртва си моята Приятеля, момиче. Ще те убия. За да буби, приятели. What? Не ще не играме, човек. Да му отиват на пресанка да ми спращат. Кой? Кой пита? Ти играш тук с някакъв друг. Не знам. То ще... Ел Примо, аз ще убия, Ел Примо те уби. Ел Примото те уби. Не. Ще убия Ел Примото. Я ти казвам Ел Примо, Ел Примо. Его е Пей Леончо. Къде знаеш? Не говорим на тебе, бе. Там има ли Леон? Вижте как бега. Бегай. Не бегай, момче, ще ти изподкрепа, ще те направя на каймак. Ще ти избием зъбите, бе. Това му уби, маки. Леон, ще ти избия зъбите. Приятели, между другото, аз съм 692, защото бех 688. Хора, 4200 накупи. Вие не забравяйте да се абонирате за канала с камбаната, да оставите лайкове от мен. Чао! Чао!